i сянката. Имат ли име или са безлица? Пижамаски, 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 пижамаски. Нещото. За доброто. Борим злото. Не се сещам за рима. Пижамаски, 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 пижамаски. Пижамаски! Уникалната совина. Добре, деца, починете си, докато извадя постелките от бараката. Хей, момчета, научих най-готият гимнастически номер. Ще го видите ли? Пред до кълбо! Имаш предвид това? Еха! Страхотен номер, Конър! Ще ме научиш ли? Ха-ха-ха! Да? Но предното кълбо трябваше да е моят номер. Ще ми покажете ли как да направя премятане? Щях, но трябва да намеря постелките. Бараката е напълно празна. Наистина? Това е странно. Определено. Особено след като всички четки и топки също липсват. Нещо много странно се случва днес. Звучи като работа за нас. Пижамаски се заловят! През нощта победата ни избавят! Нощ в града. И смела група герои е готова да се изправи срещу големи пакостници, които се опитват да съсипят деня ви. Амая става. Сумина! Да! Грег става. Геко! Да! Конър става. Пижамаски! Трябва да проверим училището за злодеи като... Ромео? Но защо просто стои така там? Кой знае? Трябва да го спрем преди да открадна още нещо. Към кокмобила! Къде е Ромео? Сигурно е влязъл вътре. Да проверим. Внимавай! Не знам какво е замислил, но никога не е добро. Ромео, знам, че си вътре. Защо не ни спестиш време и не се предадеш? Ако вървим по следите на липсващите неща, ще ни заведат при Ромео. Планът ми е гениален! Е, всичките ми планове са такива, но този е особено гениален. Щом пижамаските попаднат в капана ми, светът ще бъде мой! Излез, Ромео! Супер! Скейтборд! Хей! Открих още една ракета! О, леле! Да! Да! О, хайде! О, няма ли да стъпите върху него вече? Ромео! О, здравейте! Не видях, че сте там. Мен ли търсехте? Знаеш, че е така. Какво ще правиш с четки за рисуване, подложки и топки все пак? Каквото си искам! Ето какво! Онима! Аха! Какво става? Свали ме долу! Взех всичките тези неща само да ви привлека тук. Сега истинския ми план! Ромео изчезна! Тук горе, Перушинке! Аз летя! С копиращата си машина копирах твоите сили! И ти не си единственият! Явно и вие сте приели силите на Совина! Какво? Никой не използва силите ми, освен мен! Дано да имаш колесник, Ромео! Защото отиваш долу! Това е сигурно! Ха-ха-ха! Ще ви видя по-късно, Котани Геко! Уоу! За да копирам и вашите сили! Той се измъква! Да летим! Добре съм! Аз също!
Фю! Летенето е моя сила! Знам как да използвам и щях да хвана Ромео, ако не ме бяхте спрели! Използвайте своите сили! Но с двойни сили ще можем да го спрем за нула време! Да! А и летенето е забавно! Никога не сме го правили досега! Вие ще ме преследвате ли или не? Хайде, пише маски, да открием Ромео! Защо аз не летя, а вие да гледате от земята? Но виждаме много по-надалеч, когато сме горе. Освен това е много по-забавно. Да! Не виждам Ромео никъде! Сово очите ли използваш? Да, но ги наричам кодочи! Притежаваш ли силата ми, сово очи? О, нека пробвам! Геко зрение! О, виждам Ромео! Не, мисля, че го срях! Не, ето го там! Опа! Как използваш супер очите, за да видиш нещата отблизо? А! Хей, направих премятане! Мисля, че виждам Ромео! Ето там! Хей, не го правиш добре! Добре ли си? Да, но заседнах! Хей, той се измъква! Още едно дърпане и ще те освободим! Хайде, да го хванем! Летенето е моя сила! Защо не слезете? Защото летенето е страхотно! Освен това, ако всички летим, ще хванем Ромео по-бързо! Може да ни покажеш някои движения? Как да спрем или да правим лупинги? Добре, само ще пробваме! Грамадни гущери, като спрем още как! Да вървим! Пижамаски! Излезе да играем! Тези сово сили са много добри, но като се здобия с останалите сили на пижамаските, ще се непобедим! Ела тук, малко птиче! О, не! Това е капан! Спрете! Но ти не ми показаха! Засукани котъшки мустаци! Супер котешка скорост! Гейко камуфлаж! Какво? Не! След като копирах всичките ви сили, нищо не може да ме спре да превзема света! Планът ти никога няма да успее! Вече успях! С вашите сили, съчетани с моя гени, съм непобедим! Богом пижа досади! Аз съм виновна. Ако не бях толкова разстроена, че сте ми взели летящите сили, вече щяхме да сме спряли Ромео. Няма проблем, Совина. Ние също съжаляваме. Увлякохме се в използването на силите ти. Сега, когато Ромео има всичките ни сили, ще се наложи и тримата да работим заедно, за да го спрем. Добре, но първо ще ви покажа някои номера. Благодаря, че ни научи да летим. Толкова е готино. И дори е по-забавно, отколкото си мислех. Вижте, ето го Ромео. Време е да съм герой. Ха! Тези сили са невероятни. Ромео, няма да притежаваш силите ни повече. Какво ще направите? Ще счупите пиша копиращата ми машина, която ми отне много, много дълго време да направя, за да освободите силите си. Звучи ми като много добра идея. Опа, наистина ще се получи. Но първо ще се срещате с моите супер гейко мускули. Запомнете, приятели. Правете като мен. Горе, сега! А! Супер гейко захват! Чухте, Ромео. Трябва само да вземем машината. Сега надясно! Совина!
паркурски скок! Момчета, използвайте супер сово криле! Ще измъкнем копиращата машина от ръцете му! Сово бяхано крило! Получава се! Пляскайте по-силно! Супер кодешка скорост! Върчи го за това! Още малко! По-силно! Този път ме победихте, пиша маски! Но не ми трябват смешните ви сили, за да превзема света! Ще видите! С Богом, Ромео! Сега да върнем всички откраднати неща в училищната барака! Пиша маски, извикайте ура! Защото през нощта ви избавихме от беда! Хей, момчета! Конър, искаш ли пак да направиш кълбото? Да! Тоест, ако ти си съгласна. Разбира се! Предното кълбо не е само мой номер. И ще е по-забавно, ако го направим заедно. Опа! Мой ред е! Опа! Би барабана, Котан! Флагчетата за утрешния парад изглеждат страхотно! Да! Обичам парада! Нали, Конър? О, да! Особено когато водя с барабаните си. Невероятен барабанист съм! Да се упражним сега! О, барабанът ми все още е в бараката, но мисля, че бих могъл да правя това. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Погледни наляво, погледни надясно. Завъртете и назад. Сега се разменете! Не, не, чакай! Тоест наляво, не, тоест надясно! Назад? А? Внимавай! Добре ли сте? Да! Да! Каква каша? Ако бях с барабана си, това нямаше да се случи. Ей! Защо платформата е покрита с лилава боя? Съсипана е! О-о! Това са стъпки на Нинджа Маник! И водят към бараката за инструменти! О, не! Барабанът ми! Няма го! Трябва да разберем какво е замислил нощния нинджа! Пиджа маски се заловят! През нощта от бедата ми избавят! Нощ в града! И смела група герои е готова да се изправи срещу големи пакостници, които се опитват да съсипят деня ви! Амая става! Сувина! Да! Грег става! Геко! Да! Конър става! Котан! Пижамаски към Котмобила! Хайде да отидем пак на площада! Злодеите се връщат на мястото на престъплението! Само злодей би откраднал барабана ми! Не мога да водя парада без него! И барабанът! Той не съсипва парада, превръща го в парад на нощния нинджа! Пижамаски! Колко мило да се присъедините! Нинджа маници! Докъде бях стигнал? О, да! Мислите си, че знаете как да направите парад? Да! Не знаете! Ярки цветове, весела музика... Бляк! Ще ви покажа как трябва да се направи! Ай-я! И... Стоп! Хиляди хамелеони! Хей, нощен нинджа, ела на парада с нас! Да! Може да маршируваме заедно! Забравете!
Това е моят парад, по моя начин. Никога няма да водиш парада толкова добре като Котан. Да, Котан. Тупка е с крака. Обзалагам се, че маниците ще те последват. Без барабана ми, ами ако се объркам отново? Време е да го превърна в грандиозния парад на нощния нинджа. Последвайте водачи си, нинджа маници. Напред! Бързо, да спрем слагането на нинджа флагчетата и боядисването на платформите! Супер Сово Брили! Супер Гепо Мускули! Котан, затувай! Нинджа маниците ще спрат и ще те последват! Не и без барабана! Първо ще си го върна! Какво правиш? Сега идвам! Дай ми моя барабан! Добре! Аха! Ай-я! О-оу! И сега си супер здраво лепкаво залепен за земята. Така че аз ще го взема, Котан. Ахаха! Махнете се от мен! О! Леле, той здраво те е залепил. Знам. Вижте, скоро нощният нинджъб напълно ще превземе парада. Видяхте ли, пижамаски? Парадът ми ще е невероятен. Без ярките цветове и весела музика. Фигуро, смисъл и салто! Иначе манизите ще съсипят всичко. Не и без барабана ми, но имам план. Ще прескоча над сцената, ще се олюлея на баженцето с флаговете и ще скоча на гърба на нощния нинджа. Така ще направиш още по-голяма бъркотия на парада. Да, ще блъснеш флагчетата, ако се люлееш на тях. Няма да остане нищо светло и весело. Ще оправим всичко, като си взема барабана. О, не! Удивителният Котан се измъква на един, двама, трима маници. После скача на сцената. Опа, поставя лилавият печатъци, но няма значение. Невероятният Котан скача при флаговете, които са скъсани. Котан се полюлява, за да спаси парада. Той слиза, търкулки и скок! Нинджа манитми! Аз правя страшния смях. Благодаря, непохватен Котане. Ти ми помогна да боядисам сцената си. Вече всичко е готово за моят парад. И ще го водя с твоя барабан. Нинджа манитми, елате! Котан, добре ли си? Да, но барабанът ми е още у нощния нинджа. Котан, не ти е нужен барабан. Можеш да водиш без него. Не знам. Ще използвам крилете си, за да блъсна маниците от флаговете и сцената. А аз ще ги сложа в този кашон, докато ти събереш всички четки. После ще тактуваш и маниците ще те последват. Хайде, Котан! Да го направим, пижамаски! Супер котеща скорост! Барабана. Сега, Котан! Котан! Върни ми барабана! Ага, глупав котарак. Толкова те и грижа за барабана, че напълно забрави приятелите си. Къде? Та-да! Котан! Сега дори имам перфектната украса за моите парадни платформи. Съсипах всичко, за да се опитам да върна барабана си. Не ти е нужен. Да, можеш да водиш парада без него. Не мисля така. Пляскай и тупай с крак. Права си, дори без барабана мога да ви водя по-добре от него. Тогава действай, Котан. Време е да съм герой. Хайде да спасим парада. Супер котешка скорост. Какво? Нинджа маници, във формация. Видим кой е най-добрият водач на парада. А, но ти дори нямаш барабан. На героите не са им нужни барабани, нинджа. Не и със супер номер като този.
всички да върнем ритъма в този парад. Да! Какво? Маршируват на него! Прави сте! Мога да ги водя! 1, 2, 3, 4! Наляво, надясно, врат и назад! И фигура, осмица! И е време за стото! Винджаманици, и готови? Да! Спрете, винджаманици! Какво? Това са моите маници, не твоите! Следват най-добрия ритъм, нощен нинджа! Тези силни лепенки ще спрат парада ви! Щом аз не водя парада, никой не може! Парад! Обърни се! Подреди се! Може да не ми е нужен барабанът, за да водя парада, но няма да позволя да го счупиш. Вие, пижамаски, съсипахте всичко. Съжалявам, нощен нинджа, но това не е твоя парад, а нашият. И всички искат да е цветен и забавен. И за това те спряхме. О, може да сте ме спрели тази нощ, но следващият път няма да е толкова лесно. О, това беше най-добрият парад на света! Почти, Геко, но утре дори ще е още по-добър. Нали, Котан? Да, но първо да боядисаме платформите и да върнем флаговете на мястото им. Пижамаски, извикайте ура! Защото през нощта ти избавихме света!